страданието заради правда, а най-после бъдете всички едномислени, съчувствителни, братолюбиви, милостиви, смиреномъдри, не връщайте зло за зло или хула за хула, а напротив, благославяйте, понеже към това бяхте призвани, за да наследите благословение. Както видяхте, започнах деня с сутрешното слово. Всяка сутрин го правя, всяка вечер преди лягане също. Мисля, че това е едно доста добро нещо, което всеки един от вас може да прави, за да бъде по-успешен, защото да гледаш Бог, да слушаш Бог, да следваш Бог е нещо, което според мен задължително всеки трябва да прави, за да бъде истински щастлив и да намери това, което е искал. Днеска ще ви покажа моята тренировка, която ще е за гръб, бутащи, гръб и бицепс. И така ще я видите. По-слаха от него. Приятели, сега съм навънка. Малко да направя крачките, които целя за всеки един ден. Поне 10 000 крачки да направя.
Нали, за деня, мисля, че е добре. Мисля, че всеки един човек трябва да ги прави. Дори да не е спортуваш, просто 10 000 крачки мисля, че е добре за един човек, защото по този начин се забързва метаболизма. Тялото му функционира по-добре, чувства се по-добре и всичко останало е по-добре. Живота му ще е много по-добре. И така, хора, това ми е следващото хранене за деня основно. След 450 грама деня, 3 цели яйца, 250 грама белтък, хляб, домат. И така, хора, това е видеото за днеска. Абонирайте се за канала, не забравяйте да се абонирате, защото предстоят много хубави видеа също така. Така че, до скоро. Чао!